Чудо Кодокан Пазарджик. Здравей! Здрасти! Как си казва? Божидара. Кажи, защо ти избере джудото? Защото много обичам спорта и да тренирам и това ми дава вдъхновение. На тренировката какво за тебе най-харесва, кога ти правиш нещо? И по принцип всичко най-много ми харесва. А какво казва родители? Че и те харесват как се развивам на джудото и казват да продължавам все така. На колко години ти? 8. Твоите приятели ходи ли на джудото? Не. Една моя приятелка дойде за 5 дена и се отказа, но аз никога не бих се отказала от джудото. Ти момиченце, и как ти мислиш, джудото добре ли за момиченци? На мен ми харесва и според мен е добре. Какво ти пожелаваш на другите момиченци? Да запишат те на джудо и ако им хареса, да им стане хобби и да се забавляват. Благодаря. Как ти казва? Кристиан. Колко години си? Кристиан, защо ти избере джудото? Защото веднъж тата ми предложи и аз исках да видя и нали ми хареса много и сега вече продължавам да тренирам и да. Какво правиш на тренировка? Еми, правим упражнения, борим се по някой път и загрявка най-напред. Има ли приятели, кой с теб тук ходи от училище? Еми аз още не съм започнал училище, но дай ме един приятел, който познавам. А какво най-лесно тук да правиш на тренировките? Еми най-лесно на тренировките, едни от най-лесните неща е загрявката, борбите, игрите и да. Какво пожелаваш на другите момчета? Нещо да повикаш тях? Еми бих им пожелал да никога да не се отказват и да продължават така добре, да не се отказват никога и да продължават. И никога за нищо да не се отказват и никога да не се предават и да станат най-добрите. Здравейте, скъпи приятели на джудото. Аз съм Роман Карасев. Това е Планет Джудо. Ние днес посрещали съм се и виден от клуб Кодокан Пазарджик. Свърши тренировка с малки деца и сега искам да познавам нещо от съм се и виден. Видим, кажи, твоята история за джудо, кога започна? Моята история малко по-грубо. Започна в 7 клас. После спрях за известно време и после след една-две години пак започнах да тренирам и така вече повече от 15 години. Тренировките почнах тук в Пазарджик? Да, само. Значи твоята клуб Кодокан? Да. Единствено. След свеж училище ти да продължава нещо да обучението някакво? Да, след като завърших училище, продължих моето обучение в Национална спортна академия Васил Левски в София и така там завърших за треньор по джудо своето висше образование, бакалавърска степен. И мисля сега, понеже завърших пред миналата година, сега запиша магистратура спорт за спортно постижение. Според теб, ти защо, не така, ти защо избрах джудо? Защо избрах? Да тренираш джудо. Има различни видове, тук в Пазарджик, по принцип, Пазарджик таки е град на спорта. Да, защото аз не съм от Пазарджик, аз съм от едно село до Пазарджик, казва се Смитово. Един от треньорите, той също живее там, казва се Алоша Стоянов. И покрай него
така той ми доведе в залата и започна да тренирам. И с първата секунда за теб стара харесва? Да, да. Той първата тренирал, кой беше? Той е Алеша Пелов. Алеша. Президент на клуба Кан Пазарджи, най-известната джиджиста и в света, да, и по принцип в Българията, Георги Георгиев. И ти тренирал при него? Да. Кога ти да... да измислил да стана треньор? Ами... аз не съм го измислил. Не съм го измислил. Просто един ден така... той ме пита дали искам да опитам и аз се съгласих. Дойдох тук, започнах да му помагам и на Георги Георгиев и така до ден днешен. Съм част от клуба и съм треньор. Аз много пъти ходил на тренировките, при съм се виден. Видях как той прави тренировки и деца, и с по-възрастните хора. И искам да питам, какво най-важно за тебе, как за треньора, да ти да занимаваш с деца? Най-важно. С деца? Да. И по принцип... за мен най-важно е да обичаш това. Да обичаш децата, да обичаш джудо, да обичаш това, което правиш, да имаш желание. Не да идваш тук само да мине време. Трябва да правиш със желание, да даваш всичко от себе си, да го обичаш това нещо и това е най-важно за мен, за работата с деца. Не само. Какво ти искаш да предаваш на деца? Ами, освен да ги науча на джудо, да ги направя по хора, да бъдат подготвени за предстоящите неща в живота, да бъдат дисциплинирани, трудолюбиви, да се уважават, да си помагат. Това е общото. Вашия клуб, много ли децата занимават за джудо? Ами да, има над 90 картотикирани състезателя и отделно детската група, подфителната, е около 40. От колко година те записвате? От 4 години, 4 години и половина. Родителите доволни за... Ами, мисля, че са доволни, защото продължават да водят децата си, значи са доволни. Децата, малки деца от 4 години, например, до 8-10 години, какво повече да харесва за тях? Игра. Да играят. Това е общо взето. На тази възраст, освен игра, нищо друго. Видя, има така проблемата, аз мисля, че това е не само, например, в България, но по принцип на всякъде, в различни държави. Някои децата отказват след времето и не искат повече да тренират. И това е ваша клуб, аз виждам така ситуация има. Според теб, за какво става въпрос? Защо така? Ами според мен, може би защото насищат се прекалено рад на детска възраст, започва, има много състезания, много турнири, много усилена подготовка и в един даден момент те вече прегарят и казва край, аз не искам повече, обръзвам и... А той тогава точно трябва да почне да печели, да се тренира по-усилено, да се състезава и да печели медали на състезания. Според теб, какво трябва да направи да хората не отиват от залата? Ами, не знам, и аз това се питам.
Все още. Не мога да намеря точно да разбера какво е. Понякога проблема е не и само тук в залата, а и в заобикалящата среда извън залата. Има много изкушения. Започват хората за така нататък и това ги отдалечава. Разбира се, по лесния път, и, а той е грешен и спират да идват залата. Пазарджик има много различни видове да спортна дейност, така спорт клубови. Джудото, какво мястото сега заемите за другите спорта? Ами, на първо място е джудото. Пазарджик. Пазарджик, да. Печелиме, нашия клуб е един от водещите в страната. Даже бих казал, че е водещия клуб в страната. Всяка година сме в челната тройка, класирането по медали и мисля, че ние сме така водещия спорт в Пазарджик. Какво ти искаш да пожелаваш на, на децата, кои още ни занимава с джудо, да повикаш тях да дойдат до, до зала? Мисля, ви сега намерите залата Васил Левски спортна зала. Да. Да, до клуб Кодокан Пазарджик. Какво ти искаш да пожелаваш? Ами, искам да им кажа да дойдат в зала Васил Левски, да погледат и ако им хареса, да станат част от нашето семейство и нашия клуб. И да са здрави, най-вече. Благодаря, сенсей Видин. Заповядайте, ако ви да гледате нашето видео, кой живее в Пазарджик и някъде близо другите селища, заповядайте да опитвайте какво означава джудото. Добре дошли в Кодокан Пазарджик. Да виждаме.